Mladi ste i vi, a? Много млади. А? Да. Води Алекс кажи му не е толкова, води тричи види и каже му. Най-паметен потис е това с младите. А води каже му. Най-паметен потис. Кой е? Леле, гледай го и пътите, че брат. Що е точно тук? А? Затвори я таа, гаре. Убо. Не скриви ке носа дрог. Да? Супер бе, супер си. Абе. И Боян. Било там. Да. Супер. А? Аз къде добър. Ajde Maleš! Idi Maleš! Ajde! Uo Maleš! Uo Maleš! Ногата това ли? А? Ногата това ли? Това е, това е. Жив е. Чекай сега да сиди аз. Как ще поздравя с тебе. Ще дойде. Може в това зал. Ще дойде в амбуланта, ще няма се интересира с болци. Вика, добре, малко коленото, някой мускул си смести. И всяка се учи. Нека се оправите. Трябвато и баш и питаха, ако нямаш превод да донесат, ама от тук баш стана това. Славе, без го да одили. Заедно седе, вики аз ще ви кота, ти тия зона вземаш полата. И да те важно да се оправиш, да те гледам на стадиона. Чекай, чекай. Айде. Айде, Маритка. Ей! Екале? Лоши сила. Не, битка. Стефан, малко по-пулно, айде, айде! Аре, бе, стави, бе! Алекс е тук, нека Лео, виждаме на Донци, да е каква е стравата.
Там беше Валандово, Сесата, виж, Йосифово, Муравци, Дейци, нали тогава и с това надолу Удо. Удо, а после Наши ли? Сега ще получат и по-бързо оформила. На школа дошли? Да. Крумица, коя година си? Сега земеделска ли си? Що? Земеделска ли си? Механика? Това до канала, до канала ви работим. А? Порно те. Типката ли брат? Че се стане голman, добър е. Kako? Това ще го време за футбола. А? Уво, ну. Него, горе, него си гледа, ако си на обаче, съм басколен. Салус, браво. Барби. Бъдете че е право. Дай ми се спи. Втора, сам ти е втора.
Poi si poteva vedere. Dobra, minglove. Ajde mi. Evo Bono da stigne. To je tam na baš krivo razmišljao. Bilo svoje aktivirale. Aktivirale svoje. A. Što? Trebalo do sadnji. Sve čekala ti imao šans. Evo, evo. Ajde, perdi. Ajde, Šupe! Ne. Tamo ti. Ajde, Acka. Leonardo! Tako je. Krasnica. Не са били много. Пустай на опашката. 90 минути. Били голови. С тези играчи не може да играе. Минута са примили головото. Добро! Той ден не видял. Не успяхме да го дадо гол и това нищо няма. Тук ще беше. Тук край или пенал да си. Не им вода. Притръпим, що остава. Не, Доеван с кое заведеш. Дорен и още по-вани. Това е нещо имаше шамара. Не може от 2-0. Leonardo, дай малко. Не мога. Е, он е паднал. Мало, ти си скоро живее. Да ти дам нека. Това боя не вижда. Njegova. Ili bе Acka bre na nego bre. Боя за тази пена. Leđo! Leće vole. Acka na linijeta be. Ajde Acka. Sam sjace! Penal. Ali sada vidjeti možeš jasno. Včera neki vremena.
fabrika. Sinu plaća. Što se crni sad? A?
Leđa. Bravo. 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 Oši akcije. Nenamerno izbjeći.
Играй! Haydi be Sadi. Kad domaćinac. Evo me!
Pa daj mu da vas vidi, daj mu! Čut! Daj mu. Sam si Ahmed, sam si Ahmed.
Neko smeni glavni dio adresu poslije skoro pogleda. Aha, trebaš. Kako si Ne znam, Eka izgube, ajde. Šurbe! To je tam neka se davi, da? Vidi gi sa! Zaperni!
Янци. Вече ти Евян е жив. Ти беше жив тогава, не? Haydi. Thank you.